Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Станко Томов и се намирам в компанията на Лица Ълнамова. Здравей, Лица, в какво настроение те намираме? Здравей, страхотно, особено като стоиш до мен така засмян. Супер се чувствам, много ви е готино студиото, много благодаря за поканата. А ние пък ти благодарим за това, че дойде. Наскоро излезе дебютното ти парче, сигурно това е вълнуващ момент, все пак първа песен. Да, всъщност нямах търпение най-накрая да го пуснем, подготвяхме го доста време. И така надявам се хората да са го харесали и да се зарадват и на ремикса, който Deep Zone подготвиха за мен и скоро ще го пусна, между другото. Благодаря на Deep Zone. Много, много, много. Да, това е една новина, която за първ път чуваме в ефира на Music Space. А отделно искам да те питам, понеже ти не си само изпълнител на парчето, ти участваш активно и в неговата направа, написала си текста. Да, пробвах се да бъда актриса, също яздих. Всъщност пробвах се да правя всички неща, които по принцип обичам да правя и правя. Искам да бъда актриса, хобито ми е ездата, освен музиката. Слагам я точно до музиката, всъщност любовта ми към конете не е по-малко от любовта ми към музиката. А във видеото виждаме една модерна приказка, ако може така да го кажем. Как изобщо дойде цялата идея да бъде точно такъв клипа и изобщо визията да бъде приказна и фентази? Ами първо аз съм фен на приказките. В смисъл, моя свят, другия свят, в който творя, е приказен. Може би защото си живея до някаква степен в приказния свят, затова реших да покажа изцяло себе си. Тоест приказката, в която се прехвърлям, за да творя. Тоест тогава, когато магиите са възможни, за да достигнеш до целта. Тоест магиите са като вярата, която ти помага да стигнеш до това, което искаш. Във видеото компанията ти прави една доста известна личност, един мистер България. Как беше до него? Прегръщате се? Има химия? Айде. Добре, знаех си, че ще дойдете. И въпрос всъщност, Диан Христов е професионалист. Той не се оплака. Въпреки че трябва да ти кажа, че обиколихме чукарите където може. Смисъл, снимахме на 4 места, в горите, даже сцената с качулките е зад къщата, зад моята къща в Троян. Всъщност там си разхождам кучето всеки ден и реших, че искам и там да снимаме и се получи добре, но Диан Христов се справи страхотно, даже мисля за напред в някой проект да го извикам пак. Като спомена, че си решил да има снимки зад къщата, разбирам, че де факто, освен че си написал текста, имаш и режисьорски поглед над видеото, което е много интересно, защото знам, че си участва до някаква степен в изготвянето на декорите. Да, аз като цяло бях обмислила проекта от всякъде, т.е. за какво искам да се пее, как трябва да изглежда, какво да има вътре. Представата е чисто, как да ти кажа, в смисъл аз обичам да знам за мен кое е, как да го кажа, имам картина, поглед върху себе си, знам как искам да изглеждам, за какво искам да пея, как да карам хората да се чувстват и точно затова държа да организирам сама нещата до някаква степен. Стоил Вътев много ми помогна. Ако не беше той, всъщност картината нямаше да изглежда по този начин на моята музика. Стоилка, обичам те. Въпреки всичко разбираме, че ти си един завършен артист, затова освен да кажем на зрителите просто да те подкрепят и да гледат дебютната ти песен, не ни остава друго. Затова направете го и гледайте естествено дебютната песен на Лица Ълнамова по Music Space TV с мен, Станко Томов.